А так є за мене. Попробуємо. Без висліця. Телефон вказано. Не можу. Някакъв човек има. И тук. Ако можеш да се снимам някой да се само стачи. Ето нещо. На хубаво супер хорошо има и сум. Първото ми най-голямо камера. Искам няколко на камера, както не стоп мап. Че нали съм пак трябва пари нищо не става. Работата без тях не става сфера. Трябва да вече се има пари на пари. И направо. Така. Искате малко дрифчета.